Снимам видео. Село Червен. Намираме се на крепостта Червен. Информацията, която имаме, секунда, сега ще ви споделя. По принцип се въртим около парк Русенски лом. Има и някакви манастири тук. Сега ще кажа какво повече информация излиза. Крепост Червен, средновековен град Червен. Тази крепост е средновековен български град, един от най-значимите военни, културни и църковни центрове на Втората българска държава от 12-14 век. Намира се до това село и е около на 34 км от Русе. За произхода на името Червен или Чрвена съществуват няколко хипотези. Най-разпространената от тях е, че името е производно от прилагателното червен. Според друга, името е дадено от руски заселници, напуснали едноименния си град в Галиция след татарското нашествие през 13 век. В Червен съществува ранно византийска крепост от 6 век. След 1018 година, когато България окончателно е включена в пределите на Византийската империя, ранно византийските укрепления върху Червенския рид са привлекли вниманието на новите владетели. Оцелелите все още крепостни стени са били ремонтирани и съобразени с техните фортификационни изисквания. Боже, колко много овчарски турбички са на овчари. Тук е църква номер 6А.
Това е видеоклип. Да, видео снимам. И какво ще правиш това видео? За спомен? Да, бе. Сега ще обърна да видим ето. Оп. А то не може я чукни на екрана. Не. Може би, не знам. Може би да не трябва. Айде върнете снимам. И така в момента напускаме крепостта от северната крепост на хората. Некой ми е дал и от София домашни. Майка има домашни. Колко яйца ще изядеш? Това е. Хубав ден. Казва се каква сряда? Не знам. Разпети четвъртък. Велика сряда. Не велика сряда. Велика сряда. Всеки ден е велик. Не. До понеделник следващия. Велика сряда. Да, Не, някаква езитера. друга сряда е. Образци на палеологията. Стил в цялото средновековно християнско изкуство. Запазени са 25 полета с изображения, разположени по тавана, които представят сцени от Евангелието.
Добър ден. Са влизали по дървена конструкция отвън. Като закрита дървена тераса, заобикаляла и излизала по челящния вход. Настилите са били най-високо заради нашествие. Въпреки, че манастирът е изоставен малко след 1450, с което е било разрушавано на 500 години, горето тавана е запазено около 27 години. Невинен съм за кръвта на праведното село. Невинен съм за кръвта на праведното. Тълпата слага на главата на Исус венец от тръни вместо корона, за да му се подиграят, че е като цар. Пише и възложиха на глава его венец от тръни. А носенето на кръста. Исус, войника и Симон Киринеца, който носи кръста. Погледнати през стереоскопа се вижда как е изглеждала тази част през 1360. Обаче отпред трябва да се светнеш нещо. Едно свинячето от телефон. Светни, искам да видя. Айде мина отпред. Отпред, аз съм направила клип между другото вътре в църквата. Добре.
Беше клипче ли правиш? Това е исторически Да. комплекс Провадия, солницата. Близо до съвременния град Провадия. Представя останките на най-стария колокотивен център в Европа. Какъв център? Колокотивен. Влизайте, кой не те кара да влизаш? Не им се пиша. Язък. Ама той имаше там часове кръгли, на кръгли. 9, 10, 11, 12 и 1. Нищо няма да чакаме. Здравейте! Да. В което още няма писмено, в което така се огледаме, виждаме леглото. Ясно е неговото предназначение. Там е штората да затворим, да не поглеждат другите любопитковци. Виждате маса, стол. Точно така. Обърнете внимание, че масата и столчетата са ниски. В камъната епоха били сме с нисък ръстце още. Колко горе? Някъде 1,30 м, 1,40 м, някъде ето там. Ето тук и пеща, когато запалим да приготвим храната, да затоплим, а двата камъка един върху друг е мелницата на зърно. След малко от друга къща ще видите как мелим зърното. Ето и оръжия. Така. Ами, мъжът ще ходи да ловува, така че ако искате, слушайте беседата. Вдясно, следващата къща ни очаква нашия път. Видяхте камъна облечен, така с малко от брашното. Така, ма притиквайте си там към камъчето, притиквайте. Ето така, госпожа, вижте, няма да я докарате до никъде. И така, ето така, ама ето. Да ви снимам всички заедно, ако искате. Или вие ли сте им фотограф? Да, ще ги снимам. Добре. Айде. Аз ви снимам видео. Снимчица. Айде сега снимчица. 1, 2, 3, штрак. Айде, 3 снимки направихме. Ще видим след малко, така че не си заплювайте тази. Той така се открива с много спокойно. И вие нашите фигури и много добре направени. Злато е възстановка на варненски халколитен некропол и по-специално на гроб номер 4. Е пълна експозиция. Доста по-съвременно обаче. Ами, вижте, все пак трябва и яснота да има в експозицията, защото много деца идват тук. Да. Ето, вече сме в Тракийска епоха. В момента тук хората ни са равно от Сатурия от Хранс. Ето там голям труд четата. Не на последно място, е храма на Хибела от град Балчик. 2000-та година са открити останките на тази величествена постройка на частен терен в за да я направи. Имайте предвид, че в неговите майстор Данил Бошков е така задълбочен и следовател на тракийското време. И той години наред така ходи в музея в Балчик, за да разглежда отделни елементи, за да може да сътвори това, което виждам. Естествено и добавки от нея, примерно, защото другите те нямат начало и край на изложителния период. Цялата година мога да кажа, правят се гнезда, малки пилеца и страшно много замърсяват. Те просто главите са проблем за такива забележителности в света. За съжаление, изследвани. 5-6 години да речеме и разбира се, тоест тези
който охранява съкровищницата на Излизаме, ще ни провери джобовете. Но сега влизаме смело навътре, за да се полюбуваме на известни тракийски съкровища, открити по нашите земи. Първо да кажа, да, къде са не. Асеневци и последната молитва мъчениците. Значи трите картини са от Мирослав Йов. Като влязахме, първото, което си помислих е това и още се загледах в тая, викам тази е негова. И се празнуват при нас юбилеи, рождени дни, тимбилдинги. В селото имаме доста, имаме хотел, имаме юрти, цяло юртено селище, имаме къщи за гости. Така че спокойно при нас, къде да се да, само че не са 3-4, не са 160. Да, вие сте видяли в началото. В момента да кажа, че тракийските владетели на този свят имали по много жени. Когато така владетели преминат от въдното една един, не кажа. Боже. Да, виждаме 3 входа пред нас. Сега ще ви най-накрая ще... значи, моля те предлага да ми направиш. Мъжете да се бият. Снимка ли искаш? Тук. Так се. Да. Обаче искам да кажа, че изобщо не съжалявам, че не е десената. Всичко е много хубаво. Значи изобщо ще да гледам някакви неща и нямаш да знам за какво става въпрос. Тук ще бъде стадиона с конните на две горе. Да, аз ще валя малко по-бавно, че да не снимам лекцията. Това. Добре. Точно така трябва да бъде. Даже може да оставим библиотека там. Не може, трябва. Има ли книга за... Вие сте, Цветелина се казва. Пишете в Google по-скоро, в TripAdvisor. Значи имаме книга за впечатление, обаче оттам пък вече, знаете, повечето хора, чакайте да тръгнем някъде. Да, много оценка. Оставете там отзиви. Срещу нас. Миналата година това още мое чете. Миналата година бяха просветния министър, който направи карта няма последователна стойност, така че който трудне по проект да води тук децата, не може да си възстанови парите. Който беше, не знам който беше.
кафето го правим по метода V60. Нарича се така заради формата на панията и ъгъл, под който пада водата. Първо с гореща вода изпирам филтъра и в същото време загрявам каната, за да може да падне в вече топъл съд кафето. Това всъщност е метода на баристите. Те го използват, за да оценяват качествата на кафето. Нашето кафе, както казах, къде изчезна само, че да. Е 100% арабика. Някой, ако иска да усети аромата му. Да. Ето, заповядайте. Арабиката е от няколко къта на света, а пък роза дамасцена се гледа близо до Казанлък. Само да попитам, ще има ли още кафенца? Добре. Още едно наче. Още едно, добре. Значи общо 5. Да. И мога общо 5 да правя най-много. Така че използваме, да. Максимално. Така, може да видите розата в самото кафе. Като кафето приготвям с вода, която е загрята на 90 градуса. По този начин, когато преминава през него, тя успява да извлече неговите полезни качества без да го изгори и запазва полезните масла както на кафето, така и на розата, което го прави всъщност най-полезния и щадящ метод за приготвяне на кафе. Понеже знаете, че кафето, което се прави в машина, преминава през много голямо налягане на висока температура на водата и това е причината, поради която то изгаря и вместо да ни събуди, то всъщност събужда много така интензивно, рязко, бързо, но и рязко ни свалят след това, защото всъщност това, което ние разбрахме е, че не кофеина ни събужда, а антиоксидантите в кафето. А това кафе е леко за организма, то е между кафе и чай и в същото време не го товари, но успее да го ободри и да го събуди. Внимавай, че е малко множко. И към всяко кафе даваме подарък бомбон, който е направен от натурални съставки. Те са с брашно от шипка, брашно от арония, мед тахан, любов и една тайна съставка. Тук ли беше четвъртото кафенце? Тук е четвъртото. Тук. Добре. Тайната съставка ще си остане тайна, така ли? Да. Окей. Това беше какъв е сретаната? Кафето препоръчвам да го опитате чисто, за да може да усетите вкуса и аромата. И вече тогава, ако решите, можете да го подсладите. И също първо се усеща вкуса на арабиката, след това идва вкуса на розата, колкото повече изстива. Дай сега да налеем още. Ето тук ще извадя захар, има и мед, ако някой си пие кафето с мед.
Да. Вземи една бъркалка. Какво? Давай. Почивка ли си даваш? Добре. Аз иначе мога още 1 час и нещо да се разкарвам. Нали сме разполагали с малко време.
И чакай тук да снимам. Завърши. Айде да ми направиш една снимка обаче после. Добре. Избери си място. Направо. Чакай бе, защо и затвори бе? Тя ти говори, ние отдъсти го така на Берия. На Берия, ня виж, аз едва ми си отворих това. Нима снимай! Ай, сте толкова.